Модул 2. Хардуер и софтуер. Дейност 3. Създайте Word и PDF документи. Основната цел на това упражнение е създаването на Word и PDF документи. Продължителността на упражнението е около 30 минути за група от 10 до 14 човека. За да изпълните това упражнение, трябва да осигурите помещение с компютър. Стъпка 1. Създайте Word документ. Стъпка 2. Опишете в документа първата снимка, която направихте. Стъпка 3. Запазете документа като PDF. Стъпка 4. Покажете документа на преподавателя.